втората част на предаването ще продължим един спор от седмицата, който се водеше по улиците на Русе, Враца, Бургас, Сливен. Проблемът е, че там се предвижда закриване на паралелки в елитни училища за сметка на професионалното обучение. Родители, учители, ученици скачат срещу този план, но от друга страна държавата трябва да направи нещо за бизнеса, който загива без квалифицирани работници. Вижте аргументите и на двете страни и след това започваме дискусията в студиото. Със сигурност доста деца ще бъдат лишени от възможността да учат в математическа гимназия. Аз самия съм собственик на фирма и търся различни кадри, различни специалисти и високото образование е безценно. Какво се случва? Пълним така наречените елитни училища с каймака на Русия. Примерно Баба Тонка, Христо Ботев. И в другите училища формираме паралелки с по 10-12 деца. А те по новия закон автоматично се закриват. Но това общество, освен математици и иноватори, му трябват хлебари, строгари, шлосери, монтажисти, строители. Бизнеса, който издържа икономиката, плаче за тези кадри. Тук сме за да апелираме към властимащите и към хората, от които зависи, да не посягат на най-ценното, което имаме, на нашите деца. Да не убиват мечтите им и да им дадат право на свободен избор. Един от основните приоритети, и това всеки един от вас може да го види и на сайта на Министерството, а също така и в програмата на правителството, която ние изпълняваме, е приоритет професионалното образование и обучение. Така че един от основните ни ангажименти е ние да задоволиме потребностите на бизнеса. И така при нас вече са гостите ни по втората тема. Тук е Таню Стойчев, директор на професионална гимназия по транспорт и енергетика Хенри Форд. Явор Ганчев, който е съосновател на Националната мрежа на родителите. И Иван Бойков, съветник в Камарата на строителите в България. Темата нарекохме «Учи за да работиш». Здравейте и добре дошли. Добро утро. Отдавна сме имали тема, която толкова да разбуни духовете в нашата фейсбук страница, още преди сме започнали разговора. Явно хората ги вълнува това. Да започнем с основанието на родителите. Всъщност имат ли родителите основания, тези родители, които не искат децата им да учат в техникуми? Към мен ли е въпрос? Да. Това не подлежи на съмнение. Родителите имат пълно право да взимат решенията за образованието на децата си. И където искат и каквото искат децата им да учат, трябва да имат възможност да го направят. Вие какво смятате? Избора на учениците и на родителите е изключително важен и от него зависи бъдещето на всяко едно дете в държавата. От друга гледна точка обаче трябва да погледнем и на това, че ние реално не можем да определим двойно по-голям прием от броя на учениците, които завършват. И всяко едно дете, съобразно своите наклонности, своите потребности, спрямо семейния бизнес, който упражнява за родителите, трябва да намери своето място в обществото и своята пълноценна реализация. Въпросът е защо родителите се плашат сега от това, че детето им ще попадне в техникум? Смятат, че има едно такова недоверие или какво? Аз не бих казал, че има недоверие. Има един дисбаланс по отношение на информираност на родителите. Какво може да постигне детето, завършвайки обучението в една професионална гимназия и какво може след това той да реализира за своето бъдеще. Mm-hmm. От тая гледна точка медиите трябва малко повече да обърнат внимание на представянето на професии, специалности, възможности, защото както се променят условията на обучение, т.е. училищната среда като цяло, така се променят и условията във фирмите и предприятията. Все по-интензивно се променят. Добре, кажете, господин Бойко, вие сте завършили този техникум, на който да, той е директор. Вие смятате ли, че все още отговарят техникумите на
съвременния живот, на това, което в момента се изисква от децата, това, което е модерния поглед, модерната визия за образование в света? На път са да се променят, не отговарят все още според бизнеса, разбира се. Аз така не, че се занимавам с това въпрос от 5 години и в Конфедерация на индустриалците в България. Получи се първо, по първия въпрос да ви кажа нещо. Една голяма дупка има в образованието и това е въпроса на разговорите между учителите и родителите и професионалната ориентация на децата. Насила не става. Живеем в свободно общество, хората се ориентират, въпросът е да им повлияят така, че не могат да се избират специалности, които да учат. Освен това, ние също имаме ангажимент в тази посока. Често събираме учениците и почти два пъти годишно в камерата и хората, които са инженери, в техното студентстване, да им обясним какви възможности имат, какво кариерно развитие ще имат, как могат да се устроят живота, какви заплати даже ще получават, за да може да се ориентират. И тук е много важно това сега, което се е случило, е просто липса на информираност и може би непроведени разговори. Кой не е информиран? Родителите? Ами да. Те трябва да се информират. Децата трябва да се информират и да си изберат свободно. Mm-hmm. От друга страна, последните 6-7 години се развива много интензивно икономиката. В момента се строят 30 завода в България. Те хората не знаят, но се строят. Тези заводи искат работна ръка. Работна ръка професионално. При нас положението също не е розово. Ние го усетихме, когато свършвахме предишния програмен период, когато трябваше за 2 милиарда лева да усвоим за една година и половина. И състава на всички специалности се променя. Значи, средното професионално образование е фундамента на всички икономики. Не инженерите, не ниско квалифицирани. Средното професионално образование и средните техници, или как ги нареча, професионалисти са базата, върху която стъпва икономиката. А ние точно там имаме големи проблеми. Много сериозни проблеми. Първо от професионална ориентация, второ демографски, да кажем. Трето сме в свободен пазар. Ние към 230 хиляди квалифицирани хора напуснаха България, работят в европейската икономика. В момента в Германия работят сигурно повече от 150 български фирми. Пазара там изсмуква българските фирми вече. И всичко това ни кара да се подготвим много бързо за следващите години. Инерцията е 7-8 години от днеска нататък. Да. Кажете, господин Ганчев, според вас, как да стане този баланс между това хем децата да имат свободен избор, хем бизнеса да бъде задоволен от тези кадри, от които има нужда? Има данни, че 170 професии в България плачат за кадри, например. Колко? 40% от производителите казват, че има липса на работна ръка. Какво да се направи? Аз не мога да говоря специализирано за професионалното образование, както колегите събеседници тук в студиото. Мога да предложа една малко по-обща картина. Говорим за проблемите на икономиката. Служителя на Министерство на образованието каза, че техен приоритет е задоволяването на нуждите на бизнеса, за което сега няма да говорим. Аз не съм съгласен, че техен приоритет трябва да е задоволяването на нуждите на бизнеса, но не говорим за това. Говорим за проблемите за икономиката, които следват от наличието или липсата на образование. Събеседниците ни тук са, може да се каже, мениджъри. Аз самия съм търговец. Би било много странно, ако говорим за образованието, като игнорираме изобщо правилата в икономиката, които действат във всяка сфера на живота и да се правим, че в образованието тия правила не действат. Какво имам предвид? Образователната система е най-голямото държавно предприятие в България. Говоря общо, не говоря само за професионалното образование. От това следват някои много интересни предпоставки. В образователната система, като най-голямото държавно предприятие, работят 125 000 човека.
Може да се очаква, като една предпоставка, че основен интерес в една такава система ще е запазване на статуквото, а не реформа и ориентираност към променящия се свят. После, това предприятие има монополно положение. То обслужва около 99% от пазара. 1% са частните училища. Може да се очаква, като втора предпоставка, че след като има монополно положение на пазара, твърде малко ще се интересува от удовлетворението на своите клиенти. Както се случва с всички монополни предприятия. И както го видяхме в думите на служителката на Министерство на образованието, която каза, че не се интересува от това какво искат родителите, а какво иска бизнеса. Една трета предпоставка, която може да очакваме от цялостната ситуация, тъй като финансирането на тая система не зависи от качеството на продукта, който тя дава, то тя не се интересува и от качеството на продукта, който дава. Това са генерални предпоставки. Аз не казвам, че отделни училища, отделни гимназии, отделни хора не работят прекрасно и не произвеждат прекрасни неща. Така беше. Ако си спомним, със сигурност моите събеседници помнят много по-добре от мен, но и аз помня цяло десетилетие при социализма. ОПК-то ли имате предвид? Не, имам предвид икономиката. Имам предвид монополна икономика, която създава, какво създава? Дефицит. Когато има дефицит, се наблюдава черен пазар и корупция. Същото имаме в образователната система сега. Тя е една икономика на дефицита. Качественото образование е дефицит. Хайде да чуем обаче сега по това, което вие казвате. Директор на техникум, който реално работи много добре. Това, което аз прочетох за вашия техникум, е, че действително се развива много добре. И той работи с бизнеса. Аз бих опонирал до някъде на колегата от гледна точка на това, че първо беше неправомерно изказването на началника на регионалното управление по образованието, град Русе, който заяви, че по-слабите ученици ще отидат в професионалното образование, а виждаш ли, по-силните ще отидат в математически, езикови, така нататък гимназии. Ма има го това и в съзнанието на родителите, това противопоставяне на елитни училища и техникуми. Не може всички да са иноватори. Трябва да някой един да пример. Стругари, хлебари и това не е срамно. Ние обучаваме от миналата година по специалността свързана с това да осигурим кадри, които да обезпечат поддръжката на самолетна техника. Паралелката на първо класиране се напълни с най-високия бал за град София. Означава ли това, че някой трябва да заяви, ама вие сте много силни, вие ще отидете в математическата, Софийска математическа гимназия, не тук. Това е осъзнат избор. Най-високият прием с най-висок бал е в специалности, в които наистина са предложени добри условия на труд. От тая гледна точка не можем първо да делим учениците на по-силни и по-слаби. Всеки един трябва да намери своето място в образователната система според своите възможности и постижения на предходния етап на своето образование. Няма как да надскочиш себе си. Не мога, примерно, с успех 3,50 да кандидатствам там, където бала е максимален. Добре, да, ама те, какъв е случай? Закриват две паралелки, примерно в математическата гимназия, откриват една в техникума. В Русе, мисля, че ли беше това случай. Решава ли се с това нещо? Като това, се закри... това са инцидентни случаи. И ема срещу това, това не е, родителите това не е... протестират. Добре, това не е, бих казал, основното, в което в момента е по отношение на съгласуване на приема. Защо няма тия противоречия в София град? Защо ги няма във Варна? Защо ги няма в Пловдив? Ми ще ви обясня. Защото това е процес, в който се съгласуват работодатели, синдикални организации, провеждат се в София град, имам предвид, се провеждат срещи с всички директори на училища, където по общини, където се заявява. Заявявам такъв прием, мотивирам го на базата на това, това, това и това. Какво е важното? Гарантирана образователна среда, качество на образованието, което се придобива. И от тук нататък нещата стават ясни. Това е конкуренция и състезание. Тук няма противоречия между професионално и профилирано образование, разберете. Няма противоречия. А това, че е възникнало за една паралелка прием, ами дайте си сметка, че миналата година завършиха два випуска.
което означава, че тази година, като завършва един, не може да бъде същия прием като миналата учебна година. Добре, аз обаче пак не разбирам, господин Бойков. Драмата е, че вие казвате, съгласува се, така-така, обаче накрая се получава, че бизнеса казва, няма, децата са неподготвени, няма квалифицирана работна ръка, ние не можем да намерим хора млади, които да са подготвени за това, което на нас ни трябва по нашите фирми. Съответно, обаче, и бизнеса не може да задържи качествените хора в своите компании. Така ли? Драмата е, че не сме на една позиция заедно. От години си говорим, че трябва всички да участваме в този процес, целият образователен процес, много години. Бизнеса и родителите и учителите, някой трябва да интегрира всичките тези неща в едно и тогава мисля, че ще избегнем тези неща, тъй като ще изговаряме между нас, а после ще отидат в обществото, така преговорим. Колкото до кадрите, пак ви казвам, имайте преди, че минаваме от едни 10-15 години, в които икономиката беше на много ниско ниво и нямаше работа. А сега се получава точно обратното, че пък имаме сериозен старт, знаете, че имаме 4-5% ръст на брутния вътрешен продукт. Той не идва от търговия, той идва от промишлеността, което е много важно. Направо се говореше миналата година, че се избраха приоритетни специалности. Селско стопанство, някои места, където държавата ще положи така плюс усилия за обучение. И какво стана? Ами нищо, сега е в действие всичкото това нещо, но то ще даде плод след 5 години. През това време ние се спасяваме кой както може. В нашата система има над 350 обучителни центъра. Почти всяка голяма фирма има собствен обучителен център и набира хора, които са на свободния пазар. То няма, кажа, кой знае колко. Не знае, че образованието отстъпва пред това бизнеса да се справя с обучението на кадрите, може би така трябва. Опитваме се някакси да компенсираме тази разлика, това забавене, но това не е професионал. За мен не е професионал. Трябва да се минава през цялата система на обучение. А колкото до колегата, трябва да ви кажа, че тези хора, които се обучават в България, намират прекрасна реализация на целия европейски пазар. Особено инженерите. Да не говорим, строителни специалности, машините специалности се реализират в Европа веднага. Господин Бойко, какви инженери? Аз в оня ден гледах репортаж, че точно в България няма инженери. Няма. Не знам си колко, стотин или хиляди, съжалявам, не помня никаква цифра, но наистина беше много внушителна цифрата на липсата на инженери в нашата икономика. Има инженери, които не работят по специалността си. Има непривлекателни професии, които нямат адекватно заплащане. Има дисбаланси много. Но пак ви казвам, основният проблем е с средния професионален, средното професионалното образование на хората. Аз тук имам статистика. Нас в момента не трябват някъде към 6-7 хиляди технически ръководители. Базови. Те се обучават при тях. Не във висшето образование. И цялата тази система трябва да се изговори. Хората казват, няма кадри, защото бизнеса не може да плати достатъчно пари, за да задържи хората. Ами не, вече е така. Ние това сме го осъзнали отдавна, че трябва да дигнем заплатите и ги дигаме. Миналата година с 10% се дигнаха заплатите в строителство само за тези квалифицирани хора. И пак не можем да наваксаме във времето, но нашите заплати отиват вече в много така съизмерима плоскост с някои държави от Европейския съюз, по-южните, да кажем. Айде. Така че това ще го преодолеем в една-две години. Ние просто сме длъжни да го направим. Може ли една добавка? Да. Става въпрос за следното. Целият випуск на професионална гимназия Хенри Форд е 100% реализиран след завършването си. Половината от учениците, които завършват, следват в техническите вузове по специалности, по които са обучавани в училище. Другата половина веднага се реализират на конкретни работни места във водещите фирми, в икономиката, в транспорта и енергетиката. С заплати по-висока от моята, след 40 години стаж по образованието, като директор на училище, отговарящ за 1000 ученика и 150 души педагогически и непедагогически персонал. Така че бизнеса от няколко години насам осигурява добрите условия
Затова нека медиите помогнат да се види, че в българския бизнес, в българските фирми има добри условия за реализация. Обърнете малко повече внимание на професионалното образование. За цялата ми нова година съм видял 3 репортажа, които са свързани с професионални гимназии във всичките национални медии. Откривам център по възобновяеми енергийни източници в училище. Пристига всички медии. Пристига и министър, който да открие центъра. Целият въпрос беше свързан не да влязат вътре. Нито една медия не влезе да снима. Вътре лаборатории, създадени с над 200 000 лева, са участие на министерство, на бизнеса и на училището. Най-модерното, което го има за обучение по тази специалност. Те снимаха министъра, кой трябваше да отговори. Аджиба, защо ще ли да се намалят стипендиите на студентите в чужбина? Или които ще кандидатстват за чужбина? Извинявайте, на какво прилича? Вместо да се представи една прекрасна материална база, даваща възможност за реализация, с високи заплати. Значи ние търсиме онова, което в момента се продава на пазара. Колега, тя е друга тема. Ама не е същата тема. Нужна ни е вашата подкрепа, разберете ми. Но казва, нашата редакторка ни обръща внимание, че хората пишат в Фейсбук, че това става въпрос за елитни техникуми, а че по провинцията състоянието на техникумите не е такова, за каквото вие говорите тук в София, че това там е проблем. А също така има много анализи, че в момента техникумите са не са съобразени с изискванията. Така са разположени, че не са съобразени с изискванията и нуждите на бизнеса по места. Има разминаване от това, което има нужда икономиката там, както се развива и техникума, какви кадри произвежда. Този проблем се решава с системата на обучение чрез работа или дуалното образование. Ама няма... Техникумите са устарели в провинцията. Това казват хората. Това ви обяснявам, че ученик, който е в системата на дуалното образование или обучението чрез работа, в първия гимназиален етап се обучава в училище, но във втория гимназиален етап той в 11-ти клас е 2 дни на конкретно работно място като работник на фирмата. В останалите 3 дни продължава своето теоретично обучение в училище. В 12-ти клас е 3 дни на работно място. Защо? Ами защото първо, никое професионално училище или гимназия в България не може да си позволи да поддържа този темп на развитие на техника и технологии, за да бъде в крак с изискванията на бизнеса. Съвременните техника и технологии се намират във фирмите, във водещите фирми. Да. И ако ние там не реализираме дуално образование, т.е. ученикът, да бъде на конкретното съвременно работно място, в прекрасните работни условия, с осигурено заплащане, защото то е с трудов договор, вече във втория гимназиален етап. От тук нататък и бизнеса може да прецени за себе си. Кой да покани да продължи като работник? Да чуем и господин Ганчев. Ще тръгна от там, от където колегата каза за това, че трябва да работят заедно всички заинтересовани страни, бизнеса, родителите, учениците, учителите. Не мога да съм по-съгласен от това. В същото време, ние обсъждаме ситуацията в система, в която всички важни решения се взимат централизирано от някой, който не е част от тази група, която трябва да работи заедно. Значи ние от една страна признаваме, че е най-добре ние да се разберем помежду си и да вземем важните решения за децата. От друга страна, не сме допуснати до взимане на нито едно решение, едничкото, което е оставено на родителите, да вземат своето решение къде да запишат децата си при липсата на информация, която имат за опциите в образованието. Нали, те не знаят какво прекрасно образование могат да получат в професионалните гимназии. Но въпреки това, ние не се грижим да ги информираме. Ние се грижим да ги разпределяме като феодални селени, там където има по-малко да насочим от мястото, където има повече. Нормално е така да не се получи добър резултат. Извинявайте, аз малко пак по-общо ще кажа защо се стига до това нещо. Вие споменахте, че учениците се делят на слаби и силни ученици. Причината за това нещо е пак централизираното управление на образователната система, в която всички, докато стигнат до гимназиалния етап, всички преди това, независимо къде са и какви са, учат едно и също.
Това в края на краищата, не отчитането на човешкото разнообразие, не отчитането на интересите на учениците, не отчитането на нуждите на семействата, не отчитането на индивидуалния стил на учене, способности и потребности на всеки един ученик. Това лишаване от разнообразие на образователната система до гимназиалния етап стига до там, че хората вече са минали 10 години с техните деца, в които тяхното разнообразие, човешко разнообразие е отречено. Те могат да се делят само на слаби и силни в тясната писта, по която са се състезавали през цялото време. Да учат неща, които не ги интересуват и които не са им потребни. Когато вече опрем до това, едни да се интересуват от технически специалности, други да се интересуват от хуманитарни неща, да запълнят цялото разнообразие на живота, те не са подготвени за цялото разнообразие на живота, защото на тях качеството им на разнообразни хора е отречено до този момент. Затова те се делят само на слаби и силни ученици, а не на различни ученици. Отдавна в света, ние сме в 21 век в света, в индустрията сме в 21 век, но в образованието сме в 19 век. И тая ситуация, докато продължава, ние няма да разберем защо ни се случват тия неща, които ни се случват. Без да преодолеем това стагниращо влияние на унифициращото управление на образованието, сме в позицията на хора, които много искат да спре да ги боли черния дроб, ама ако има как да не спират пиенето. Сега ви предлагам да видим един пример от живия живот. Хубав пример от училището в село Калековец. Там децата учат и дървообработване, благодарение на един бизнесмен, който плаща това обучение. Вижте материала на Росица Колева от БНТ-2. В училище Свети Свети Кирил и Методий, наред с децата от Калековец, се обучават и ученици от съседните села Крислово и Динг, които идват със специализирания автобус. С министерска заповед доскорошното основно училище вече се преобразува в обединено, което включва и 10-ти клас. Тъй като в региона има един голям работодател, който е в областта на дървообработването, този голям работодател ни подаде ръка да започнем обучението по професия работник в дървообработването. А от миналата учебна година един от инвеститорите в Тракия икономическа зона прояви официален интерес за обучаване на ученици по професия шлосерство. Професионалното обучение започва от 8-ми клас, а летните практики на учениците са гарантирани при работодателите в региона. За да събудят интерес към професията, учителите работят извън класно и с учениците от по-малките класове. Мога да кажа, че до сега съм нямал нито един отсъстващ. Извън класните часове се провеждат всяка събота. Да, а всъщност не е ли проблема там, че всички искат да бъдат директори? Не, проблема в това, че никой вече не иска да бъде директор. Обърнете внимание, че няма кандидати на обявените конкурси за директори. Не, Жоро има предвид, че децата искат направо да станат директори, не искат. Някои искат направо милионери да са. Не може да обвиняваме децата за това какво искат, след като толкова дълго време сме ги подлагали в абсурдна среда, да не ги питаме какво искат и да не се интересуваме какви са техните таланти. Ако цялата образователна система от самото начало не се ориентира първо към зачитане правото на родителите и на учениците да учат каквото искат и второ към развиване на несъмнено присъстващите от всеки човек негови собствени различни разнообразни таланти, няма как да очакваме след 10 години да е нещо различно от проблема, който сега. Не трябва ли все пак държавата да има политика във връзка с развитието на икономиката за това в каква посока да развива образованието? До преди 30 години държавата имаше политика за развитие на цялата икономика. Планираше икономиката централизирано, вследствие на което държавата фалира. Икономиката фалира. Държавата не трябва да има политика за развитие на икономика. Държавата трябва да има политика за запазване на човешките права, на спазване на законовия ред, осигуряване на добро правосъдие. Това са функциите на държавата. Всички останали функции обществени са функции на свободните хора. Функциите на бизнеса са функции на бизнеса. Функциите на образователните услуги са функции на образователните услуги. И работата на образованието и възпитанието на децата си е работа на техните семейства, а не на държавата. Господин Бойков. Чувал съм тази теория, но
Ние затова плащаме данъци, да получим от държавата услуга. И тази услуга е и образованието. Иначе и здравеопазване ще бъде дело на всеки гражданин, който е болен. Но не е това принципа. Тук е по-скоро е важно да няма някой пред другите. Да не днеска да е водиш бизнеса, утре да е водещо, да кажем, свободното общество, грубо казано в кавички. След това да е водещ учителя, който има други ангажименти. Общият баланс. Това се загуби в България в тези 20 години. Той е прав, че много прост пример ще ви дам. 100 милиона има за по програма Регион в растеж, където съм наблюдател на програмата, които Министерството си ги направи по свой списък и си ги разпредели по някакви училища. Нито ни попита какви технологии има. Нито ни попита с какво ще ги направи тези лаборатории, които трябва да се изградат. Нито ни попита териториално как трябва да се разпредели тези средства. Ето един много прост пример за това, че ние не работим заедно. Ако работим заедно, нещата си намерят своя естествен път във времето и ще се реализират. А иначе, по отношение на териториалното разпределение, трябва да ви кажа, че има прекрасни примери в металургията на така наречи професионални училища. Има прекрасни примери, така и при шивачите. Няма да споменам фирми. Където хората отиват, учат, даже има поколения, фамилии, които се реализират в тази. Там няма нужда от реклама или... просто трябва да се подхожда гъвково към всеки проблем и да участват всички в нещата. Аз бях 10 години председател на училище на настоятелство. Трябва да ви кажа, че ме занимаваха с туалетните и боядисване на стените, когато има нужда от пари. Някак си системата не е така. Трябва да участваме всички в нея, разбира се, с баланс вътре, защото да намериме това златно сечение, да обучаваме хората. Това е, може би, принципът, поне да говорим по-общо върху нещата. А може би не може да се чака държавата да реши тези проблеми. Държавата сме ние, дайте да се разберем. Да, това е ангажимент на директора. Ако той се справя с развитието на училището, училището върви, не е ли така? Така е. Искам само да обърна внимание на следното, че от миналата година във всяко едно училище в България има създадени обществени съвети. Така. В тези обществени съвети участва бизнес, представители на родителите и те дават своето становище, което е изключително важно, първо по отношение на това, в какви профили или професии следва да продължи да се развива училището. А не за боядисването. А не за боядисването, разбира се. Къде и какво, като съдействие, трябва да се окаже на училищното ръководство от страна на родителите. Тъй, че това като основа и като база го има. И бих искал да опонирам на колегата по отношение на това, че децата не са вързани. Единствено е само да върват в една посока с един единствен учебен план. Не е така. Държавата хвърля много пари по отношение на извънкласни дейности, които се финансират. Било то чрез държавния бюджет, било чрез европейски програми, където имат възможност да избират какво да направят със себе си според своите интереси и потребности. Освен това, в учебните планове има часове, които са избираеми. Там ученика може да избере какво да учи. Те, че от тая гледна точка, аз не бих казал, че в основната степен те се произвеждат по кълуп. Не е така. А вие ще се съгласите ли, че нашето образование е в 19 век? Не, категорично не. Mm-hmm. От друга гледна точка, говорим за това как да работим съгласувано. Ами, аз мисля, че на лице са признаци за това, че вече работим съгласувано. Например, професионална гимназия по транспорт и енергетика е член на две камари в Българска стопанска камара. На две професионални браншови организации. Така. Което означава, че ние ползваме и консултациите, и съветите на бизнеса по отношение на това как трябва да се развиваме. Заедно с това, с техни специалисти, ние разработваме учебните планове и програми, така че те да отговарят максимално на това, което изисква развитието на техника и технологии. От тази гледна точка аз съм оптимист и смятам, че не е проблема в това, че в една област е възникнал проблем с една паралелка. Трябва да гледаме главното и важното. Какво ни липсва? Ама не е липсва в една система, област. На всички сфери на производството, от текстила до строителите, плачат, че нямат
квалифицирани кадри, че дават заплати, но че не могат да намерят хора. Ще се намерят постепенно. Ами, дайте да направим прехода от това, че в момента под 30% от учениците, които завършват основно образование, се обучават в професионалното образование, останалите в гимназии. Вземете една Швейцария с развита икономика или една Германия. Последно изречение. Където 70% от учениците се обучават в професионалното образование и 30% в гимназии. За какво става дума обаче? Става дума за една стройна система на професионално ориентиране на ученици и на родители. Отворени врати на бизнеса 2-3 пъти в годината, подписан договор след завършване на основното образование на ученика с фирмата. Фирмата избира кой да обучава и за кого да плаща. Така, така че аз съм оптимист. При нас вече приема 50% в системата на обучение чрез работа, в дуалното образование, с подкрепата на най-мощните фирми в София и от страната по отношение на кадрите, които произвеждаме. Само една дума от родителя, за да завършим. Наистина една дума за оптимисти сте? Вие. Да, не по отношение на това, което се случва в системата, а по отношение на това, което се случва извън системата. Живота е по-изобретателен от всякакви системи. По-изобретателен е от Министерство на образованието. Хората намират начин да осигурят образование на децата си. Професионалните гимназии намират начин да се разберат с бизнеса. Бизнеса намира начин да си обучи нужния персонал, въпреки политиките на държавата в образованието и вместо политиките на държавата в образованието. Благодаря ви за този разговор. Така се разделяме както обикновено с хубава песен. Довиждане до следващата. За добро настроение. Yeah.